миналия път говорихме за индекси и за измерители на структурни измерения. Фактът, че има множество измерители на структурните измерения, а няма един единствен, трябва да подскажа, че това е въпрос, който все още не е решен в теорията еднозначно. Нещо повече. Все още не е решен въпроса, когато става дума за структурни изменения, за две неща. Едното от тях е за скалирането на структурните изменения. Някои от вас си спомнят, че, например, коефициента на линейна корелация миналия семестър се изменя границите от минус 1 до плюс 1. Някои от вас са го получили много по-голямо, но това е тяхна заслуга. И наше недоглеждане, разбира се, че не сме ги научили, че не може да бъде така. Когато се използват различни измерители на структурни изменения, възниква въпроса тези изменения, които сме получили, силни ли са, слаби ли са, големи ли са, малки ли са. Добре би било, ако един измерител е в някакви граници и може да се скалира. Значи може да кажем от толкова до толкова това са слаби изменения и така нататък. Не всички измерители имат това качество. Примерно този на професор Гатов, който ми писах, интегралния индекс на структурни изменения, той е от 0 до 1. А вече е добре. Скалирането е първият нерешен проблем. Вторият нерешен проблем е за посоката на структурни изменения. Тъй като всички измерители, ако си погледнете записките, да не го пише пак на много, дават положително число. Ние не можем да съдим от стойността на измерителя дали даденото структурно изменение е било положително в този широк смисъл, който ни ориентираме думата положително или е било отрицателно в същия този широк смисъл. Тоест, добре ли е, зле ли е, че се е случило това структурно изменение, измерителя не казва. Измерителя само казва, че има един какво структурно изменение. Ако ние имаме един сур, някои от вас са отгаднали защо така се разполага? Всички структури, защо се разполагат върху тази отсечка? Защо не са тук? Защо са определени рамки? Единица. Кое? Тук, ако е, пак ще е от 0 до 1. Няма да е над 1. Защо непременно тук? Това е когато рисуваме структура от два елемента. Защо относителните дялове всички възможни структури се разполагат върху тази отсечка? Какво е характерно за тази отсечка? Че е права, това е хубаво. Бора на? Сумата от координатите на всяка точка от тази отсечка дава единица, както добре се вижда на графиката. Написани единиците. Значи 1 плюс 0
0 плюс 1 и всички останали тук вътре също сумарно координатите дават единица, което би трябвало да е изпълнено за всяка структура, разбирана в този смисъл, в който говорим статистика. И за да говорим ние, че някакво структурно изменение е позитивно или негативно, ние би трябвало да имаме някакъв ориентир, примерно някаква е така структура. Която да се счита за еталон, за най-добра. Обикновено това е доста трудно да се направи. На микрониво, да кажем ниво фирма, да се говори за най-добра структура на продажите, на производството, е доста съмнително. Някаква идеална така, която винаги е най-добрата и за всяка фирма. Което е по-интересно на високо ниво, това може да се случи. Чували ли сте за фао? АО. Те имат една такава структура на потреблението. Значи, те ви казват коя е структурата на потребление на различни хранителни продукти, при която вашите млади частично живи организми ще се чувстват най-добре и ще живеят по-долу. И тогава може да се говори, че тази структура е по-близка до тази, а тази е по-далече от тази. И евентуално може да се говори, че ако тази зададен период се е преместила тук, то това изменение е положително, а ако тази зададен период се е преместила насам, то това изменение е отрицателно. Ако имаме еталон. Когато нямаме еталон, какво може да говорим? Може да кажем, да, изменението на структурата е довело, когато говорим за нашите родини приходи, в един магазин или в верига, довело е до увеличение на приходи. Тогава може да твърдим, че да, това изменение в този смисъл е положително. Обратно е отрицателно. А сега, как да сравним дали тези две неща, ето едното, ето другото, си приличат? Так, приличат, различават. Миналия път говорихме как да измерим разстоянието между двете. Това е ясно. Мерихме го, да кажем, чрез активното разстояние, което е добре да се прави в такива равнини. Може да го мерим и по друг начин, разбира се. Може да го мерим като суми на координати. Има такъв изменител наречен циклоблок, а има по-инчен. Приличат ли си, различават ли си? Приличат само се различават мащаба, може би. Мащаба. В структурно отношение те може би си приличат. Въпросът е дали ги нарисуваме така,
два вектора си приличат или се различат. Как можем да го изменим това? Ето го. Разстоянието от тук до тук и разстоянието от тук до тук. Това са две разстояния. Тези две разстояния ние как да ги кръстим? Кръстим D1 и D2. D1 и D2 как ще ги получим? D1 ще е равно на X1 твърде много. X1 на квадрат плюс X2 на квадрат. Той D2 ще ги кръстим така, няма как. По същата тази логика, по която мерихме миналия път разстоянията, сега мерим дължината, както ви виждате, дължината на тия две неща. И още се казва нормата на тия два вектора. Координатите, ето тук е x1, тук ще напишем сега, че това е координатата x1, това е координатата x2 и това е координатата y2. Дължините хубаво измерите. Получихме две числа и тия две числа ще са различни, ясно. Но дали структурно тези два вектора си приличат? Значи ние може да направим структури и да мерим вече като структури. Да ги нормираме така, че сумата на тези относителни вече числа бъде единица и в един и в други случаи. Но може, разбира се, да прибегнем и до една друга мярка. Помните ли си как се получаваше дължина на страна в неправоъгълен триъгъл? Височина. И после? Ето е един триъгъл. Знаем тая страна, знаем тая страна. И се пита тая на колко е равна. Един тая височина, коя ще пусне към С и какво ще правите после? Нея знаете ли колко е дълго тая височина? Ние ще намерим. Как? Сините. Ама и да локнем ще намерим. А не може ли така? Всеки случай можем така да го намерим. В тая координатна система тук нямаме никакъв проблем да намерим тази дължина. Ние намерихме да намерим тази дължина и да намерим и разстоянието между двете точки. Разстоянието между двете точки ще бъде това.
Защото ние имаме координации, ние можем да си ги намерим. И сега внимание. Понеже знаем всичките тези дължини. Така. Знаем ги, понеже знаем координатите. Можем ли ги намерим? Ето, тие ги намерихме, а пък това тук ще го намерим, както ни налитват различните координатите. Квадрат, корен, втори и намирам. Знаем това, знаем това, знаем това, това, това. Не знаем само този ъгъл, т.е. неговия косинус, което толкова ни вълнува. А косинуса какво мери? Косинус от ъгъла, той мери колко са близки тези двете помежду си. Така. Ако косинуса клони към единица, той тези две неща ще се събират насам. Следователно, тук както съм го нарисувал, аз нарочно така го нарисувам, косинуса на този ъгъл между тия два вектора ще бъде близък до единица, напротив, голям ще бъде. Близък до единица. Няма да бъде малък, а ще бъде голям. И понеже ще бъде голям, той... Спомните ли си тази зависимост? Айде, това ще го скрием, вече знаете как ще го изглежда. И сега едно минус косинус квадрат. Ще равно на синус алфа. И понеже ние можем да намерим този косинус, ние можем да сметнем и едно минус косинус. И да кажем, ето нашата мярка за разликата между тези два вектора, само че не разликата между два вектора, нали знаете разликата, той е вектора, а разликата в структурно отношение. До каква степен двата вектора, как да кажем, гледат в една и съща посока. И разбира се, ако имаше тук един лук, който съвпада напълно с този, ние щяхме да кажем, да, разликата между тези два вектора като посоки е нула. Ъгъла между тях е 0, косинус от 0 е единица и съответно синуса ще бъде 0. И ние можем да проверим, че ако вземем координатите на това, координатите на това и образуваме относителните дялове и сравним двете структури, с изненада ще установим, че разликата между двете структури е 0. Тоест, и синуса мери структурни различия. Можем да използваме и него. Без да преминаваме към относителни дялове на времена. Въпроси по това имате ли? Добре, тогава минаваме на следващата тема. Използване на инструментариума от миналия път.
когато говорим за средни величини. Значи спомнете си миналия път на упражнение какво имахме. Имахме два периода, един и същи обект, два различни периоди време и различни продукти. Там бяха пет продукти. Сега нещата ще стоят малко по-различно. Имаме само един продукт, да кажем един елемент. Пак имаме два периода, но имаме някакво количество по-голямо трено. Следващия част на упражнение ще бъде три, но може да бъде и друго. На обект. Нека за конкретност това да бъдат няколко магазина, велики пазари, това са обектите, където разглеждаме цената на един елемент, на един продукт. Един и същ. Миналия път продуктите бяха много, елементите бяха много. А обекта беше един и същ. Сега елемента е един, а обектите са много. И естествено ми интересува въпроса за двата периода от време. Какво е станало с средните цени? Ви сещате, имате пени един период, имате куи в същия период, имате пени в предишния период и куи в предишния период. Това са количества, мерени в естествената мярка, в която се мери този продукт. Ако са картофи, са килограми, ако е минерална вода, е литри. А индекса И, това е не за продукт, а за обектите, значи множеството магазини, пазари, вериги и литри. Ако веригите продават всичките си магазини на една и съща цена, която май не е силно начерка. Ако някой работи в търговска верига, може да крехне за тази там. Всичките ли обекти на една търговска верига продават продуктите си на една и съща цена и имат някакви индивидуални различия. Това не зависи от положението. Значи има разлика. Това е точка. Зависи, може да зависи от много работи, важното е, че има разлика. Така, индекс чето и уточнихме, това е за обект. Сега, как ще сметнем средната цена? Средната цена за този период и средната цена за този период. Вие учите ли някой от вас да не е всичко ценова политика? Другия семестър за семисти. Може да не стигне при вода. Така, средната цена. Как ще я измерим? Средната цена за единия период е едно средно,
Предвидимо средно. Как? Средно на величина. Средно? Как на величина? На кое? На цените? На цените в различните моменти. Казвате да направим така P1 за всички обекти, които може да са N. И ако обектите са N, да разделим на N. Така ли? Най-просто. Така ли харесва? И съответно само с една думичка тук смеряйки да получим това. Така казвате е най-просто. А дали ще е вярно? Има ли значение какви количества са продадени и продадени на цена? Защото поне теоретически, както казва икономиса, би трябвало където цените са по-ниски да се продадат по-малки количества. Скобички при равни други условия, още един път скобички на съществуващи в природа. Би трябвало да бъде така. Тоест, едни цени ще се наблюдават така, по тях ще се продадат малки количества, по други големи количества. Или да поставим въпроса така. Ако вземем масата пари, по които населението е купило за този период някакво количество от този продукт, като това са картофика, начинка, купило, я не знам, София сигурно изяжда няколко тона картофи месечно. Много. Значи, те са изяли някакво количество ейфхова. Това количество е цялото количество, което е купено. А колко пари е дадено за това количество? Това тук го махаме. И ще го умножим по количеството. Значи, това е масата пари, които са дадени. Това е масата продукт, който е купен. Съответно, ако разделим ще получим средната цена за период 1. Как е написано там? Средната цена. Естествено, средната цена е някаква фракция. Тя може да не е цена, която се среща в някой от обекти. Тази е средна аритметична. Не съм измислил някаква нова средна. Тази средна аритметична с тази оговорка, че е средна претеглена. Претеглена с количество. И разбира се, ако има някакви количества, които са големи, то те ще изтеглят средната към тази цена, която се отнесва на големите количества. Но самата средна може да не се наблюдава като стойност в нито един от обекти. Що да не става? Тя показва, нали ви казах, тя е някаква абстракция. Колко средно е дало населението на това населено място, където са нашите обекти в Европа, колко средно е дало за един, в нашия пример, за 1 кг картофи.
Някой е дал повече, някой е дал по-малко, някой си е купил малко картофи скъпо, някой си е купил малко картофи ефтино и така нататък според своите посредници и финансови възможности. Но в крайна сметка това мери колко средно. И разбира се, ако заменим тук времевите индекси с това, ще получим и другата среда. И сега вече можем да сравняваме двете средни. Средните цени. Повишили ли са се, понижили ли са се за изтеклия период? Как може да стане? Сега индекс 4 и аз ще замахна вече, защото знаем за какво става дума. С индексиране на обектите, за да бъде по-просто писане. И така, P1 средно върху P0 средно, как може да го напишем? P1 Делят се. Тук, да, точките, дето аз ги написах, аз ги виждам, защото съм близо, но там може да не ги видя. Ето така. Сега забележете. Ние първо смятаме средната, смятаме другата средна и ги делим една на друга. Има един такъв момент с тези суми. Ако ние това си го преобразуваме, какво ще стане? Сума по едно P1, сума по нулево, сума по нулево P0, сума по едно. Това тук вече напомня нещо от миналия етап. Ето смятам. Обаче е това нещо тук, обръща неща. Добре би било, ако това нещо го нямаше, разбира се. Това ще бъде така, когато двете суми са равни. Но ако ние говорим за количества картофи, не е задължително двата периода да са купени едни и същи количества, за да може за наше удобство да ги съкратим. Съкращението може да стане, ако ние работим с относителни дялове. Не се сещате.
QI делено на сума QI за някакъв период. Тоест, ако работим с това, ние сме сигурни, че сумата QI е равна на единица и няма значение какви са били количествата. Сумата е равна на единица и може да ви се прощаваме относително за дялове. Сега, естествено, трябва да можем да сметнем какво? Влиянието върху това отношение само на цените, изменението на цените и влиянието на изменението на структурите. Този път, както забелязвате, тези неща са равни и понеже са равни, ние можем да си ги съкратим и да кажем, че това е индекса на цените. Защо в това е много? Защо? За да може този индекс, стойността на това число, което ще получим, да се влияе единствено и само от измененията на цени. Значи получаваме един фактор за измерението на средната цена. Този фактор ние наричаме изменение на цените. И трябва още един фактор, който ще се занимава с въпроса за изменението на количество. Или вместо количество може да използва по-точната думичка от статистиката изменението на тегла. Как ще бъде изменението на теглата? Това ние как можем да го запишем? Сума колко? Колко да бъде сума? На кое? Едно. Ако е едно,
И кошта. Не, цената не сме фиксирали постоянно в базисния период. Няма да се получи и това, което ние можем да наречем индекс на структура. Тук е единица. Остава въпроса, пак можем ли да ги съкратим тия неща, защото тук нямаш проблем. Двете неща се съкращават. Не са продадени нули до количества. Само тогава имаме проблема. Всички, които са нули, защото не можем да видим. Значи трябва тук да бъде 0, за да можем пак да си ги съкратим и да стане ето това. И сега, ако умножим 2 индекса, индекс P по индекс структурен, какво ще ни даде това? Видите ли, по едно пенолево тук е единичка ще бъде. Значи не може да е това, но за да вървим така, индекс P по едно пенолево отделено на нулево, пенолево. Понеже тия две неща се съкращават и ни дава индекс на средната цена. Е, така ще ви го напиша. Индекса на средната цена. Защото ми от него тръгнах. Но ние можем да кажем защо средната цена се е изменила така, както се е изменила. Защото са се изменили цените, защото са се изменили теглата и вечета. Можем да го разложим на две. Кое е интересно? Интересно е, че бихме могли да изчислим както се най-чисто, можем да изчислим индекса на цените така. Това е най-чисто, защото се изменя единствено и само цената. Значи, това е условно, пак една условна величина. Приходите, които биха се получили, ако се продават същите количества, но се променят само цените. И това щеше да е индекс на цените. И как да сметнем индекс на структурата?
отново всичко щеше да е чисто и прекрасно. Изменят се само веднъж величеството. Не виждате тук, само веднъж се изменя цената, само веднъж се изменя количество. Пак имате една условна величина. Ако само се изменя количеството, хората почват да ядат повече или по-малко. Или по-скоро се преориентират към различните пазари, където цените са същите, какво би се получило. За съжаление, ако умножим тези два индекса, няма да получим индекса на изменение на средната цена. Тоест тези, които от методологическа гледна точка са най-чистите индекси, не дават онази зависимост, която преди това имахме, че като умножим един индекс по другия индекс, това дава индекса на изменение на средната цена. Това по въпроса, който зададохте от ДВР, защо единия път е Q1, а пък другия път е Q0. Кой начин е по-добър и се правят всякакви комбинации. Една от комбинациите е средна геометрична между два индекса. Сметнат по един начин, сметнат по другия начин, умножение един по друг, кой е втори от тях. По-рядко се използва един друг начин, но все едно ще ви го дам. За да работим с едни и същи тегла, ви сещате, теглата в един и в другия период, ако са различни, но може да работиш с един и същи. Какво се прави? Ами правят така. Куи в единия период плюс същото куи в другия период и период на две. Тогава вече те ще бъдат еднакви. И може да си умножите пели в първия период и може да се разделите на тези и може да си разделите в големи точки.
среди нулево и пак същите и понеже тези неща вече ще бъдат равни, можем да ги съкръщаваме и така също се смята. Затова важното е, когато правите такъв анализ, да се спрете на един начин на смятане и да работите с него, а не всеки път различен, особено като сравнявате два анализа, трябва да бъдат сметнати и двата по един и същи начин. Ако четете някакви анализи, правени от статистически служби, от други организации, трябва да се знае как точно е смятан, за да не се получават различия, дължащи се на това, че просто е сметнато по различен начин. Това е какво, че се смята на този индекс на средните ръцнаха? Да. Когато работите с някакви усреднени тегла, за да бъдат те еднакви и в период 1 и в период 0. Те ще бъдат еднакви, защото те са средни, въпреки че тогава тези тегла не съответстват на нито един от двата периода. Но имат това свойство, че са еднакви. Различните аналитици и статистически служби по света го решават по различен начин. Тоест, няма един единствен, който да ви каже, че е най-добър. Ако го имаше него, нямаше да се морим тук да гледаме различни начини. Ако направим това и сравним, няма ли да не бе някакво? В някои случаи ще ви даде някакъв отговор, в други случаи ще ви даде два различни отговора и тогава ще кажете, че зависи от начина, по който се смята. Което не е много хубаво, защото ако смятате разстоянието от София до Пловдив, примерно, би трябвало то да е едно и също независимо от това, по какъв начин го смятате. Примерно, София до Пловдив или от Пловдив до София. Ако зависиш от това, има опасност да се загубите по пътя. Сега ще разгледаме. А ние кой имаме? Имаме 25 минути. Значи имаме време. Ако сравняваме абсолютни величини, каже, имаме сумата по 1 по 1 и имаме сумата по 0 по 0. И не искаме да правим отношение, не искаме да сравняваме средните също така, искаме да видим защо тези приходи
погледнете от друга страна, разходи на купувачите се различават от тези. Този маркер вижда ли се там назад или да го сменяме? Не, аз съм се запасил. И сега почваме да образуваме тази разлика. Трябва да гледате какво става и с другите продукти. Значи изменението от доходите и цените, те ще повлияят върху изменението в структурата на потреблението на хората. Може би ще гледате отделно, т.е. може и евентуално ще видим как. Ако открием някаква връзка между доходи и количество. Но тази връзка ще бъде, няма да бъде такава твърда функционална връзка, а ще бъде ваше бъдене. Една част от вас трябва да се сеща това ще бъде връзката, ще бъде някаква статистическа, корелационна. Какво става там? Дъното пада съдържанието на кислород и вече... Егла! Защото от количества и тегла ние може да разбираме две различни неща. При цените всичко е наред. А при количествата заради това теглата може да се окажат, ако ги разглеждаме като относителни дялове, може да се окажат еднакво, нали така? Помислете си, годините на
маркетьорите, пазарни дялове, остават същите, само се променят количеството. Количествата е тия сума Ку и сума Ку се променят, а вътре пазарните дялове като относителни числа, ако останат същите, тогава изменението на теглата няма да повлияе като относителни дялове, а ще влияе само изменението на масата на потребление. И трябва някакси това нещо да го превърнем в формулки, които да мерят влиянието на тези неща и по възможност да сега, за да бъде по-лесно, ще означим така. Сума Q1 ще означим като Q1 голямо, сума Q0 като Q0. Започва битката с кулата. Някой си кули едно, как може да го запишем? От тук следва, че можем да го запишем като Ку голямо върху Д1. И съответно Ку и Ку нулево като Ку нулево по Ку Д и нулево. Това ще почнем да ги заместим. Първото, което ще запишем, това ще бъде по едно. Хайде, ще запишем така, за да е по-лесен записа. Забележете, че тук вече имате средни величини. Това е средно и това е средно. Като замества кутата с тия записи и тук вътре остават средните претеглени с относителни дялове, а тук отпред остава масата. Масата на кутата. Сега ще го наричам. Сега все още не сме приключили, защото тук имате един тип неща. Сега почваме да пишем какво.
Записваме всяка стойност в този период, като стойност в предишния период, плюс някакви изменения, което може да бъде плюс, може да бъде минус. Значи, може купените количества да са се увеличили, може да са се намалили, може относителните дялове, ако са се променили, някъде ще са се увеличили, някъде ще са се намалили. И цените, какво е станало по различните пазари. След което е това нещо, ние ще го запишем със тези вече означения. Какво ще стане? Цялата тази прелест трябва да е развием на отделни множества. Тук вътре какво ще стане? Не ли ти е много в моделта ти? Къде? Тук е нулево плюс делта D. Тук P нулево плюс делта P. А, плюс бе, плюс. Естествено, че е плюс, нали, заместваме се и тия. Така, това в знака за сумиране какво даваме? D нулево, P нулево, плюс D нулево, D от P, плюс делта, делта D по P минимум, плюс делта D, делта P. Значи получаваме 4 сума. А, делта D по делта P накрая? Накрая да, умножаваме това по това. Получаваме 4 сума. И сега ще ги умножим по тези 2, ще станат 8. Какво ще стане? Ту нулево делта Q. Сума, тези суми има. Плюс делта Q, сума делта D, делта P. Единственото нещо, което може да махнем от цялата тази сума, е това първо. Защото е тук, ако се спомните, ние тръгнахме с това. И разликата между тия две неща е равна на цялото това, не е тук отдолу, ако искате, ще ви го напиша по нулево, де нулево, пе нулево. Разликата, защото е това, този израз, ние го записахме така и после започнахме да го развиваме, за да стигнем до този. Значи можем да
махнем това нещо. И ще останат 7 отделни елемента, на които се разпада тази разлика. 7. Как ще го запишем? Знам, че вие знаете и по друг начин да го запишете, обаче този е единствено верен. Защото 8 това е 2 на 3. А 3 знам, че ви става все по-интересно. А 3 това са 2Q, 2D, 2P. 3-те фактора. Изменението на масата на продажбите, изменението на структурата на продажбите, изменението на цените. Разбрахте ли сега? 2 на степен броя на факторите минус 1. Ако правите за 4 фактора, ще стане 15. Сега ще разложите на 15 фактора и техните взаимодействия. Там накрая, какво може да е 2-0 по 2-0 накрая? Тук. Да, това е това. Почваме да ги наименуваме. Кумулево, тенгулево, делта П. Чистото влияние на изменението на цените. Виждам. Всичко се е запазило като в базисния период. Масата на продажбите, структурата на продажбите по обекти и само цените са се изменили. Тоест, ако всичко беше същото, само изменението на цените, толкова. После какво имате? Имате кумулево делта D и P0. Значи това го взехме, И това е чистото влияние на изменението на относителните дялове по обекта. Пак имате чисто влияние. После чистото влияние на изменението на относителните дялове по обекти. Или ако искате на изменението на пазарните дялове. Защото нали казахме, че обектите това са ни различни магазини, различни пазари. Може да бъдат и различни фирми. И да имате така хубава информация, която има колко е продала на какви цени. Гледаме къде е следващото, в което имаме само една делта. Ето, тук имаме една делта. Делта Q нулево, тук имаме D нулево, P нулево. Чистото влияние само на изменението на обема на продажбите или на масата.
чистите видеа. Сега почват съвместните видеа. Имаме кумулево делта Б, делта П. Съвместното влияние на изменението на цените и на относителните дела. Изменението на цените и относителните дела. Вие гледайте какво пише на дъската. Не слушай какво говоря аз. Някакви несвързани приказки, иллюстриращи написаното на дъската. А това, което на дъската не го разбирате, няма да стане и по-ясно. Така, взехме това с една бел. После какво имаме? Имаме делта Q по Т0 делта P. Съвместното влияние на изменението на цените и на изменението на обема или на масата. Вече не се виждаме. Делта Q по делта D P0 съвместното влияние на изменението на масата и на изменението на относителните дялове или на структурата или на пазарните дялове. Те са се синоними, зависи как ги разглеждаме. Най-правилно е, разбира се, да кажем на изменението на относителните дялове, тегла. Защото е най-общо, статистическа гледна точка е най-правилно. Но ако ние си се въртим в темата картофи на различните пазари, нали, пазарните дялове ще бъдат. Взехме това, делта P, взехме делта D. И остана делта Q, делта D и делта P. Съвместното влияние на трите фактора, изменението на обема, изменението на теглата и изменението на цените. Дойде за 15 минути.